години назад това съперничество преминава с доста сериозно наплощие на Левски. Сега обаче ще действа за защита малко пред тях Мохамед Ел Бокаси и Давид Суарес. Антуан Стоянов, интересно присъствие в състава на врачани, дадения под наем от Левски. Доста по-различно е положението по фланговете. Фабио Лима и Алдаир започват като халфбекове. Марин Петков, Асен Митков и Клемет Икена. Георги Дойнов и Милена Рабаджиев асистенти, а Любослав Любомиров е четвърти арбитър. Начало на срещата от 17-ти кръг от Враца срещу Левски. На студеното време в Враца, което... Шестима футболисти на Ботевраца в наказателното поле на Левски. Още двама изчакват за отбита топка. Ето го и подаването, удар с глава. Без особени проблеми за Матей Маркович. Друго подаване, което се оказа точно за Алдаир. Той търси Алекс Голев. Успя да се обърне с лице към вратата Алекс Голев. От крака на Мартин Ачков. Ъгъл в удар за Левски. Родния национал. В матча с Локомотив София. Ще бъде интересно, ако Левски получи наказателен удар в днешната среща. Кой ще се нагърви с това изпълнение? Александър Колев пък реши да изненада. Алекс Колев кара във вратата на Арда от Дуспа на 29 септември. Което за един централен апарател не е никак добра новина. Сега удар с глава именно на деветката на гостите от София. Птицата на Левски. На секундата, когато изтече втората минута, край на първата част от Кристиан Колев. 0-0 между Ботевраца и Левски. Второто по време вече е в ход. А дали нещо по-интересно ще видим. Данислав Генчев иска повече от юношите на сините. А сега да видим как ще повлияе включването на Охеден и Евертон. Малко по-офанзивен на Левски ще видим от тук нататък. Защото Евертон ще заеме позицията в средата на терена, там където гледахме Александър Колев отново извън позиция с гръб към вратата, но с мисия да помага на своите съотборници в разиграването на топката пред противниковото наказателно поле. Това изглежда опасно центриране. Има ли кой да нанесе удар от малък къгъл? Направи го все пак Фабио Лима в ръцете. И комбинациите не се получават. Си някакъв вид изход от по-тежкото положение, а и вариант, защото Левски има играчи, които могат да отправят удари от по-далечна дистанция, както сега го направи Даниел Генов. Рутинно спасяване за Матей Маркович към 68-та минута. Евертон Бала с центриране за Александър Колев. Пореден опит за акробатично изпълнение от Кристиан Макун. Сега отново удар, който доста неточен. Получи се обаче рикошет, който с Асен Митков, сега пък явно с Марин Петков е настъпило някакво недоразумение. Явно няма да има по-сериозни последствия за Марин Петков. Сме малко прекалено мнителни, но Александър Колев при излизането си от игра мисля, че не поздрави Станислав Генчев. Сега дали е доволен Алекс Колев от Мисович. Добра топка към Марин Петков на фланга. Отново Мисович с едно докосване, опасна топка, която е избита от Федерико Бариус. Добра намеса на вратаря на Ботевраца. Явно тази маска не носи нужния късмет на Мустафа Сангаре в последните срещи. Още един двобой, в който французина не се разписва. Това е добро подаване. Именно за Преслав Бачев. Шанс Илия Стефанов. Топката е във вратата, като че ли сега вече Илия Стефанов открива резултата за Левски в 85-та минута. Но до четвърти съдя, разбира се. Охене. Маркович. Мисович. Подаването е за Илия Стефанов. Първи достигнал до топката. Преслав Бачев всъщност. Бачев търсеше позиция на върха на синята атака. Илиан Стефанов получава.
Рипетков с центрирана отклонена топка. Евертон бава с възможност за удар. 2-0 за Левски. Отбора на Станислав Генчев ще спечели този матч след попадението на Евертон Бао в 90-та минута. 2-0 за гостите. Вече гледа към прибавянето на нови 3 точки в актива си, но резервите на Станислав Генчев днес свършиха своята работа. Илиан Стефанов с асистенция. Убеден съм, че е имало хора сред феновете на Левски, които са видели. Когато са видели, че Илия Стефанов се готви да влезе в игра, са си казали, че той ще бъде играч. Гостите разиграват по-спокойно, очакват, разбира се, последния съдийски сигнал на Кристиян Колев. Ето го и него с гол и асистенция на Илия Стефанов. Левски победи Ботев Враца.